Здравейте, аз съм Стефи. Тук с мене е Крис. Здрасти. Днес изпълваме едно предизвикателство с ето тези бръмбари. Така. И предизвикателството, което ще направим е, че ето тези бръмбари тук, в този буркан, който събрахме, ще ги пуснем в този мравуняк с мравки. Да. Да. Ага. И идеята е, те ще се пробват да избягат. Ако не избягат, ще се пробваме да ги спасиме, за да не умрат. Но това не е гарантирано, за това ще се надявам. Един път вече го изпробвахме, извън камера. Бръмбъра доста успешно успя да избяга. Затова не мисля, че ще е проблем и да избягат. Ако тия са мързали, ще умрат. Да, не трябва да са мързели. Така са и за вас, да знаете. Да. Също ние сме в гората в момента. Може да ви покажем гледка. Там има нещо, което трябва да стане. Но да пускаме бръмбарите, да видим какво ще... Тук сега е валял дъжд и затова има малко така. Единия веднага го накачиха. Не! Тъпи ли сте, бе? Айде. Няма ли да се пробват да избягат? Не, мързали са. Мързали. Дай пръчка, трябва да ги спасим. Защо? Виж, той тръгна да бяга. Бягай! Бягай, бе! Ама че сте тъпи! Абе тъп! Мисля, че те искат да се самоубият и да спреш да си включваш телефона в моя клип. Опа! Зрелище. Тъпи бръмбари. Бягай! Той се опитва да избяга, но е бавен. Той тук вече е затрупан с мравки. Той успява. И не му пука за живота. Успява. А той е там. Само леко си мръдва кръчето. Бягай! Накатараха го. Дай пръчка, трябва да им помогнем малко. Добре, Криси. Казвай, когато ще си навираш телефона пред камерата ми. И твоето е телефон, така че... Махайте се! Вау. Бягай! Живей! Бързо! Спаси ги! Бягай! И ти бягай! Ще ги набуча. Той е бърз. Бягай! Гледайте. Бягайте! Вижте го как забърза. Ох! Бягай! Ония друг. Ето го тука. Той смята, че вече не иска да живее. Онзи там е бърз, като вятъра. Бягай! Ау! Нещо ме охапа. Бягай! Може би е мравка. Бръмбъра успешно избяга. Той я избяга. Другия умира. Той я умира. Ето го. И не фокусира камерата. Къде е? Я дай да го видя. Тук е. Ето го. Мравките го гонят. Камерата много не се вижда, но мравките го гонят. Аз го изгубих. Ето го. Бягай! Вече не можете да го видите. Единият бръмбър успя да избяга жив и здрав. Вече са го изяли. Така. И видяхте зрелищната битка на мравки срещу бръмбари. Единия бръмбър. Не мисля, че завърши добре. А другия бръмбър. Единият бръмбър умря, а другия успя да се измъкне от тия зли мравки. Ето го. Има Къде? мравки на кръста. Я, мръдни.
има мравки на крака. Бягай! Добре. Видяхте сега. Ето сега ще ви покажем отново този бръмбър. Така. Имаш мравка на ръката. Опа, извинете, но имах мравка на ръката. И това ще бъде всичко за епизода. Епизод ли? Ще правим? Опа, Вие по навик. решавате дали това е епизод. Тоест обърках се. Така, Няма да е епизод. за този клип Надяваме се да ви е харесал. надяваме се да ви е харесал. Ако е така, ударете един лайк, коментирайте някакви въпроси за нас и ще правим Q&A. След доста време. Да. Да. И се абонирайте за каналите ни. Може да се Долу абонирате. В описанието е нейния канал. В описанието моя. ще има неговия канал. Чао. И на бръмбъра. Шегувам се. Ето последен път. Да видиме. Ако фокусира. И това ще бъде всичко. Надявам се ви е харесало. И бай-бай.